съм Павел, сме на вид и днес ще играем, нали са във втори епизод? И сега... Не, няма още. Още го няма. Що си сега се върши? Защото тук ще почехме, тук ще, нали, качихме първетката. Очаквайте сега да излезе първия. Така. И аз докато се чудя, може да... Ама ти, защо си станал? Може да отворя интернет и да кача клипа. Аз докато се чуя, може да отворя интернет да кача. Бъг, всичко! Не, няма. След слип. Сега, това е survival, така че... Айде почваме да... Това не е висната къща. Сега, първото на което ще направим е на... Ваза. Две вази. Хоп. Тук е така. Другото няма смисъл да слагаме повече. Там на вулка. Сега. Хоп. Вижте как изгледа вазата, мега готино. Вижте, само... И между другото е така, не може просто да го поставите, защото цъкате Shift, много хора се чудят, цъкате Shift, тогава го поставяте. Цъкате Shift, тогава го поставяте, ето, цъкате Shift и го поставяте. И точно иначе, това да го поставям, ще объркам в лобби. Сега. Хайде да поставям такова. Кращи. Малко гороничко. Много не се чупя. Shift. И там Shift. Ставим... Ще. Или това да поставим. Дъбове. Ето сега ще поставим едно дъбове. Ето хора. Дъбове ще поставим. Откъде никой не казваше, че имаме полирано. Оп, какво става, бе? Що бърга? Тук съм. Тук да се насетне. Какво направи ли го? О, какво става, бе? Тук, връщам се тук. Мама, дете попаднеш дъв. Моля? Може ли си текчат пака? Аха, аз изглеждам абсолютно еднакъв. Аз изглеждам ли батка? Какво? Аз изглеждам ли батка? А? Аз изглеждам Хълк. Аз изглеждам хълкостично. Защо има вазички без цветя? Еми да, аз не съм сложил цветя. Дай сега ще сложа. А ти гъбки ли? Не слагай гъбки. Ще сложа... Аз ще сложа жълтите цветчета. Добре, сложи ги. Само аз ще ги виждам, бе? Не ги виждам нищо. Излез и влез. Да И излез. ти? Да, и аз стоя. Така се правят хора да ми се чудят. Ма вие знаеш, сега ще ми видите регистрацията. Просто е така. Е така. Сега няма ми видите регистрацията. Как я скрия? Изключвам това за приложението на Minecraft. Ама още ли снимаш? Да. Добре, пуснем. И това беше така. Айде, сега да видим какво ще правим. Аз чупих си пръста.
Ту-ту-ду-ту-ду-ту. Дитко, щупих си пръста. Браво. За 20 ада! Чакай, и моят текстчер пак изобщо няма квадратчета, много по-малко. И аз сподели екрана да видя точно как изглежда това. Да. И я сподели си, моля те. Няма никакви квадратчета изобщо с мен. Може сподели. Чакай. Но хората няма да виждат, нали знаеш? Не, няма виждат. Искам просто да видя. Чакай. Ако виждате, той не се кресал да види да се откачи. Ако се направиш така, сега ако включиш, ако се направиш такова за скайпа и го включиш, те да видят. Айде, ще включиш ли не? Ще се споделиш ли нещо? Да, споделям. Гледаш ли? Да, айде сподели. Споделил съм. Айде, следи. Как няма квадратчета, бе? Къде са квадратчета? Долу си има квадратчета, бе. И само там блокчета, дет винаги са били квадрати, иначе в скина няма никакво нищо. Да, този текчер пак съм го виждал да се готин. Ай сега се сподели екрана. Като казах от сподели нямаш много смисъл. И моят текчер пак изгледа много готин, аз вече му свикнах. Без малко гледа. Вече му свикнах, ако учи да на нормалния ще умра. Имам цветенц. Аз малко свикнах на този. На нормалния. Иначе, аз съм свикнал. Аз съм свикнал на този с моя си. Да. Не, тук ще ти го споделих. А ти знаеш какво? Чао, музика, че ме дразниш. Тук те ще пак където този със саплин, където го сложиш, за да може да поръчаш. Не знам, да си имаме дърво. Да. Нашата резиденция. Ти виждаш ли между другото нещата там? Ма то е 3D. На нормалния текстчер пак е някакво свито и няма 3D изобщо, а на моя 3D някак си. Нали си ме виждал печката и всичко, нали видя, че е 3D. То не, че Майнкрафт не е 3D. Точно е по-милт. Много по-изпъкнало. А тук няма и някъде такива скелетен, къде да ги убия. Не знам. За какво ти е? Да увелича оно и дърво. Не, няма. Тези кукичета изглеждат много по-красиво. Така че там ще е. Кукичета ли? Да. Бяло кукиче. Бяло олеле. Аз пък ти пък кукиче. И обърквам се, ако да направя. Чупя. И между другото секцията изглежда по много готин начин. Да, е при мен. Оп. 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 Аз пак нищо не виждам. Оп. Сега пак го рестартирай. И пак трябва да смениш Ти приложение. бях наредила днес. Какъв зор махаш? Защото нали не трябва да го виждате да влезете с моя да ви ушарите. Защото който съм си... Така. Мене питаш, ти да знам. Хора, сега... Чупенето дори е по-хубаво. Сега... Уху, ларинг, хинг и... Не! Ще намажа. Гледам чупенето. Не, чупай. Не. О, вече ги виждам. Айде, простани. Не съм го щупила аз. Да, ама ти го взе. Не е у мене. Горе, взех го аз. Браво. Браво. Чакай, и той трябва да направим те. И е наполовина къща, наполовина... Чакай, виж, това е сцена за филм. Нали сцените за филм са наполовина? Да. Сега. Това е филмът. Хълк се прибива от едно блокче и умира. Толкова е... Чакай, гледаш ли? Толкова е високо. Ако падна, ще умра. Слиза къде слиза кръв зелена, защото съм зелен.
Ние просто разплюхваме стана повечинка от едно блокче. Виж, много е висок. Виж, много е висок и сега ще скачи. Ще успея! Чакай, виж. Ще успея! Не мога да се кача по мости. Чакай, гледаш сега. Ще успея! Ще успея! Не знам как се скача! Няма Как се скача? Оле, готин пасивката съм го забрал. Оле, е така много че да изгледа. Как се хвали точно така? Как се хвали така? Виж как се хвали така и точно е така се преобърна много че. Те направих. Айде сега. Почивка. Вече не би се спечал. Хълк обича да разследва. Добре, учивай да разследваш. Приключенията на Хълк. Приключенията и ще дойде ще да ги заспеча. Пробвай, ама няма да успееш. Защото ти мога да бия лосал на лад пипи, той ще ти чупе газа. Браво. Ай, ти да го не иска, ай прасни. Няма да... Ще голям. Той не пораства за един ден. Пораства за 100 години. Защото не е по-реално, да е по-реално. Ще порасне за 100 години. Ще се сменя текстче. Какъв ще ти е текстът пак? Слушайте. Сега се връщам. Нямаш друг, нали? Имам. Ще го сменя. Ама имаш пембян. Не. Пак е някак. Не му обиетка. Овце. Супер! Чао. Готово. Супер! Ирон! Колко? Една? Чакай, той не може да се... Сегичка. Той не може да се чупи. Не знам много, ама не може да се чупи. Защото тук е лесното от някакви... Тук е спауна. Ти се шегуваш. Аз изключих Майнкрафт. Защото учвам да пия. Не, просто не съм се изключил да спя. Искам да изключа, да изляза просто от сървъра. Излязох само, защото, нали, когато стоиш Ще малко... си правим ферма. Моля, да се направи... Да, в резиденцията не може да се чупи. Фермата. Ой, толкова много трябва. Тя ще говори глупости. Говориш ало? Да. Минге. Колко стана клипа? Колко стана клипа, Байгошо? Байгошо, колко стана клипа? Ало? Байгошо, колко стана клипа? 14 минути. Надявам се да ви хареса този клип. Абонирайте се и дайте лайк. И надявам се. Чао. Надявам се да се видим следващия път. Чао. Но сега тук ще завърша, но да видите пак. Чакай, ще дойда. За завършика ще дойда. Това беше от мен Не, и от чакай Давид. една секунда. И чао, бао.